Високи цени, ниско качество, слаби видеа и липсата на ангажираност в видеята. Здравейте, аз съм доктор Здравко Стойчев, много от вас ме познават вече и в днешното видео искам да споделя обратна връзка от Alpha Reach Agency. Това е агенция, с която аз работих до ден днешен. Това е агенция, с която аз качвах видеосъдържание в социалните мрежи. Органично съдържание, което достигаше до много хора и успявах да попълня графика си с доста пациенти. Но през последните месеци имаше едни обещания от тях, които не бяха изпълнени и едното от тях беше, че ще има винаги високо качество, ще има голяма ангажираност на видеята, но какво се случи? Цена-качество няма. Високи цени, ниско качество и това, което аз получих, е липса на внимание. Липсата на внимание, което те ми бяха обещали. Бяха ми обещали, че ще ми обръщат много внимание, ще имам сторита, ще имам рилове, ще имам ангажираност на аудиторията. Но какво се случи? Слаби видеа и липсата на внимание, липсата на ангажираност в видеята. Беше ми обещано, че ще работят само и единствено с мен от нишата, в която развивам своите видеа. Но какво видях? Започнаха да работят и с мои колеги, което не беше коректно. А най-вече високата цена продължаваше да скача, а качеството продължаваше да е все по-зле от всякога. А да не говорим и, че имам дигитален продукт, който подготвим от доста месеци и датата, на която трябваше да бъде завършен, беше началото на юли. Но всъщност какво се случва? В момента сме месец октомври, продуктът все още не е завършен, едни пари се взеха, не се върнаха и аз не получих качество. Не получих и завършен продукт, но в момента съм с нов екип и наистина качеството се вдига и продуктът е на 95% към финална фаза на завършване.